on the slope. Соли грелчето как се държи. Своите са доста тегави. Виждате, не е невероятно. Соли грейла е тейпър дъска с кембър профил и лек рокър в предната част на носа, който също така има леки задигания за по-плавно преминаване от кант на кант, което спомага при каране на смесени условия, като лед и бабуни. Предвидена за пистово и извън пистово каране за средно напреднали към напреднали карачи, тази дъска ще пощади краката ви благодарение на антифейс технологията, разработена специално от Amplit, която редуцира вибрациите, които се връщат към карача и подобрява контрола. За извънпистовите любители, лястовичата опашка ще спомогне за по-лесното излизане на носа над снега и ще придаде повече сърф усещане по време на каране, но без да попречи на кървирането, когато сте обратно на пистата. С две думи, швейцарски нож за завиване на писта и карвинги и сърф дъска за дълбоките дни. Всички събрани в едно. Съм доста доволен как се държи дъската. Приятно трансферира от кант на кант. Edge е уникален. Принципно карам по-къси дъски от 153, но тази усещам много добре, въпреки по-големия размер. И разбира се, да не забравяме спонсорите на това видео, а именно Torshop. Обичам такива дъски. Бай!